Здравейте хора, в днешното видео ще играя Brawl Stars, но ако взема Power Up, видеото приключва. Хора, скрил съм се тук и да се надяваме някой да не дойде все пак и да ни убие, защото искаме да спечелим. Хора, тук един Леон май ни видя, обаче се тръгна. Трябва да внимавам. Не трябва да взимам Power Up, щях да му скачам. Хора, умрях.